Коректен ли е отговор? Да. Надявам се да не забавям никой. Комплименти за вашия стил. Определено ми допадна начинът, по който представите вашето виждане и усещане и бизнес усещане. Аз имам един изключително личен въпрос и не знам дали е необходимо да ми отговаряте. Как да не е необходимо? Може да изберете да не ми отговаряте. И то е дали сте масон и изобщо принадлежите някакъв такъв вид общество. Успех ли е принадлежността към дадена общност, която има, така да кажем, сходни интереси? Може ли жена ми да ви отговоря на това? Не се притесняйте. Не, за масонството тя ще обясни сега един случай. Аз не ще ви бъдам. Няколко години може ми го преследва това, че човек е лоши масонски, защото в България както всичко е добре и две масонски ложи има. Но са три вече, те едно. По-сигурно да бъде. И всъщност стави... Знаеш, че аз се притеснявам да говоря толкова много хора. Истината беше, че той им отказа, т.е. не им отказа. Каза, няма проблем, ще стана масон. Въпросът е обаче аз да съм най-отгоре. Значи, поне жена се притеснява, ще кажа точно. Заклещиха, ама двете страни, жена ме там. Така, ви се, ти трябва да станеш масон, ти това. Така, аз ме вижте. Аз харесвам вашата идея, обаче аз съм свободен орел и съм много дисциплиниран и ще дойда в някои от вашите ложи и половината ви братчета и сестричета ще ги омам още на следващата седмица, защото те са кръци и мошеници, нали ги знам на линдо. Прикладна, чакай сега, нашата ложа е добра, други века, нашата ложа е добра. Аз викам, окей, разбрах, че по този начин няма стане. Казах, вижте, ако си търсите велик майстор Асен. Ако не, не ме занимайте. Ма много бързо се израства никой в нашите ложи. Бебе, вие не ме разбрахте. Ако се търсите велик майстор, аз съм. Ако не, оставете ме да си гледам за кое нужда. Отговорът достатъчен. Благодаря. Не членувам в тайни общества, явни общества и политически партии. Благодаря. И не е лесно да правиш бизнес в, без да членуваш никъде, да знаеш. Ама е по-спокойно. Добър вечер. Темите с масоните в газмите са интересни, не искам да попитам нещо по-практично. Но не са свързани. Някакъв път казахте да се откажем или да сменим бизнеса, когато сме на върха. Как се разпознава, че човек е на върха? И са какви са индикаторите да усетим, че е време да сменим сферата? Коректен въпрос, който със сигурност е свързан до някъде с интуицията, но не само това, са чисто икономически закони. Значи тогава, когато усетиш, че инвестираш в нещо, няма да го определяме, което за всеки бизнес прави. За всеки бизнес важи. Когато инвестираш до определена степен и развиваш бизнеса, запомни числото 8, тогава стигаш почти тавана преди следващата фаза. Това се разпознава, когато трябва да отидеш в следващата фаза да инвестираш много сериозна сума. Тогава трябва да прецениш, искаш ли го или не. Значи върха се усеща тогава, когато в бизнеса си вкарал толкова средства, че той от само себе си, не от само себе си, няма такъв бизнес, от само себе си, значи той върти на сериозни обороти, но за да може да завърти на много по-сериозни обороти, трябва да отидеш на сериозна инвестиция. Говоря за национален бизнес, а не за регионален. Но понякога е регионалният бизнес и той важи, за него важат същите правила. Разбираш ли ме това? Аз мога и така. Гледам, че въртите нещата по числата. Да. Числото 8 е така символ на успеха. Да. И да завърши най-завършеното. Да. Да би имате интересувате си от зоди и такива неща, свързани с астрология. Какво ще кажете за числото 13? И какво да кажа? Някаква измислена работа, която да кажем хората са създали, че числото 13 е щастливо. И това е на база на
фаталното число 13 е веднага антипода. Това ще кажа за 13. На мен ми е любимо число 8 и аз си го имплантирам, то ме успокоява. Искаш ли да знаеш номера на автомобилника? Колко? 6 се успи. Искаш ли да знаеш за какво съм число от към номера? Освен, че ми е любимо число 8. За да имам един ход пред една пред полицайите. Защото като спреш, това преди месеци, това е първата кола София с 6 усмици. Или с 6 цифри. Ма гониха по улиците, жена ми е свидетел, балкани фърчат зад мен да питат какъв е този номер. Викам, оба деца на вашия министър, той ще ви каже. И като казах на двама-трима така и после реших, че те ще ме спират през час. Нали? И казах, ви сега, кажи по радиостанцията. Да, чест и чао. Така се случи, благодаря. Добро вечер. Първо искам да ви кажа, че не съм вярвал, че съм българин като вас, което малко ли много дава крайна всеки млад българин, че смисъл мечтите се постигат. И много ми е интересно, въпросът ми е как вие виждате смисъл ваше представи България след 20 години? Аз мисля, че България ще е прекрасно място. Порно. Настръпвам когато. Искам да ти кажа, че има и още такива българи като мен. И се познаваме. Тук трябва да... Благодаря ви, разчувствах тема буквално. Тая вечер тук трябваше да бъде Пламен Бобоков. Обаче, понеже той е по-млад от мене, но е със същата енергетика. Като чу от Сашо, че ще си говорим на тема «Що България?» и нали, оставаме ли тук, това беше темата и кидам. Следващата среща ще го докарам този Бобоков. Това е на Приста Лойло и на Монбат собственика, Владия брат, те са двама брата. Българин Тадрък. Собственик на първия частен музей в Русия. Това са сериозни хора, има и още доста. Аз на Сашо ще му подам един списък, да кажем, с 30-40 човека, които са много интересни събеседници, много успели хора и не са конюнктурни. Нито са политически обвързани. Нито са. А, не знам за масони, може и някакъв да са. Братата не ги знам точно. Има смисъл да останете в България, повярвайте. Защото шансовете навънка има ги, обаче тук възможностите са повече. Само при положение, че денонощно, понякога сте млади, бе, после не може денонощно. Но да кажем, че в дълъг период от време трябва силни, големи усилия. Отговаряйте се на въпроса, кое искате да правите. И след това концентрирани усилия в тази посока. Няма начин. Добър вечер. Извин технически въпрос. Вие бачкате много предполага. Как ви остава време за семейството и по-точно как това малко време има здраво семейство и хора, които ви подкрепят? Благодаря. Коректен въпрос. Бачка много, аз съм везна и имам мярка. Което значи, че за мен по-важно нещо от семейството ми няма. Аз съм така устроен, че ако нямам мир, спокойствие, любов и уважение в семейството, се чувствам ужасно. Този филм съм го играл. За радост успявам да намеря време, уикендите да бъда с семейството си. Вечер си изградих навик, не правя такива служебни вечери, но служебни обяди. Защото без тази работа няма как да мине. Бизнеса в България се прави по-скоро на маса, отколкото библиотеката. Поне да сега на този етап е така. И мисля, че се опитвам да балансирам. Вероятно Бояна ще кажа да и успявам, но имам запазени територии в рамките на годината, които са изцяло на семейството ми. Аз боготворя дъщерите си. Едната малката спи толкова в колата, другата е тук, тя е воевода, учат в френско училище и двете пътуваме в чужбина. Вече втора година сме на яхтата ни в Гърция.
и ги учат там да фърлят въжета, защото аз съм си капитан, нали, дай се разберем. Другите другари, да си купуват яхти и стоят отзад и ги е страх да фанат руля, нали, окей, това е друг тип релакс. Аз съм си капитан, аз си карам лодката, имам си един помощник капитан. Децата ми свикнаха с водата, свикнаха с организацията на лодката, това не е майтап. Жена ми, която не мога плува, прекосява с мене Адриатик и други такива работи, при 6 си бала Валерия, нали? Просто си е забавно. Забавно и помолих жена ми, ако ми омръзне живота с мен, да ми каже. За което преди да се ожена за нея, всъщност ние се оженихме след като тя ми роди 2 деца. Защото ние двамата бяхме категорично против брака, защото смятаме, че той ограбва хората. Аз преди да жена ми отплува от Фродо, преди да се оженим, да, и така не има и 3 сватби. Няма ще се женим, няма, няма, и после като казахме аз е, 3 пъти, нали, просто да може да си прави както трябва. Тогава и купих един апартамент, преди да се оженим в Пловдив и казах, Муцка, заповядай, за да не се налага никога да живееш на сила с мене. Ако ти се наложи да живееш на сила, да имаш къде отидеш, а не да се притесняваш, че да, сега тук ще търпа някакви идиоти. Няма за кво да се търпат идиоти. Ай, сега пак масони ги не си. Дали сте си билет от Наричо Брансен Върджин на летите около Земята? Не, беби, няма нищо, не ги дихваме. Криза сме, кротко. Нямам тая, нямам този филип. Нещо не ми е. Не съм го почувствал. Ма виж, аз съм демоде. Не съм от поженци, бе съм. Аз съм по-земен, такъв по-прагматичен. Не обичам излишни разходи, без да съм цития. Уважавам парите. Те винаги са ми подредени в портфела или в това. Да, не обичам излишни разходи. Така ме учил баща ми. Плюс това ме учил да степенувам нещата. Да. И никога няма го забрави. Сега мога да ти кажа как мирише една топка, имаше едни топки, гумени, бели на черни 600 грама. Не знам дали някой си спомня от вас. Аз знам как миришат те топки и как, като се ударят земята, какъв е звука. И не мога да избъркам. Защото, като съм бил в трети клас, помниш ли, вървяхме по главната улица в Бургас и аз, това е дата 10 септември, и аз виждам тези топки, и се залитам по тях и казвам, баща ми, тая топка молеца ви струваше 4,55 лева. Той ме погледна и вика, виж, след 4 дена почваш училище, сега ще купя чанта, пък другото лято топка. Идваше ми тая чанта да я изям с зъби. На това училище изобщо да не стъпя и спомислих, че баща ми изобщо не ме е обича. По-късно разбрах за кое става въпрос. Не, че е нямал възможност за 24,55 лева да ми купи чанта и ток. Нещата не стоят така. Китарата, аз съм си музикален, но сами. Си пее и си свира и да, свирих на акордеон преди години, да. И се научих да свира на китара. По-късно след акордеона. Казах, бе, ако искаш, ти го разкажи, понеже е по... така. Малко по-експедитивно, защото хората имат и купони, трябва да учат. Просто му казах, бе, знаеш, аз научих да свира и на китара. Той каза ми, ти от други ден може да научиш да свириш на флейта, бе. Аз акордеон съм ти купил, научил си се да свириш, сега като си научил да свириш на китара, бе, иди си изработи парите и си и купи, аз съм 6-ти клас. И аз казвам, окей, намери ми работа. Леле, като ме пусна в Българ плотни неща и... Чудо! Изпотруших се ръцете първите 2 дена, но успях. Изпечелих 54 лева. Но не, пари това бяха сериозни пари. Взех парите и отидах и пикнах всички китари в магазина, които съществуваха, защото аз ще си я купувам. Това беше най-хубавото нещо, което ми се случваше в оня година. Тоест, усещането да постигнеш сам, а не да имаш очаквания. Нямайте очаквания, хора. Нито по отношение на приятелите си, нито по отношение на близките си, по отношение на никой. Защото очакването е онова, което те кара да бъдеш неудовлетворен от онова, което някой е направил и то не е по твоята представа. Това е целият филм в този живот. Поне аз, това е моят филм. Okay.
това вече. Аз имам два въпроса. Единия е, споменахте кризата. Ако се сбъднат на лошите очаквания и тя да бъде доста лоша и в България. Да не стане, но да. Въпросът ми е, стартираш бизнес в тези условия. Имам предвид не стартираш като вие да стартирате едно бизнес, а по-скоро някой от нас да стартира едно бизнес от другата. И вторият ми въпрос е, вие самия бихте ли инвестирали в идеята на някой от тези хора в тази зала и съответно при нормални условия и при условия на криза? Ще почна на втория въпрос. Okay. С удоволствие бих инвестирал в умна идея, която е добре примислена, добре претеглена. И ако финансовия въпрос е единствения, който не позволява на човек да реализира идеята си, ако аз преценя, че тя е състоятелна, той е много лесно решен. Първият въпрос. Криза, какво да правим? Окей. Okay. Ще ви кажа какво да не правите. Което е пак 50% верно. Със сигурност real estate го забравете в момента. Със сигурност бизнеси, които се нуждаят от дълги пари, ги забравете в момента, защото парите ще поскъпват, защото не е ясно кога на къде отива. Виждате какво става. Това е 2,3 трилиона долара изсипани в... До това е на национализация, бе, колега. То е! Значи чете Маркс, както се казва. Не е излишно. Да. Има и умни неща там казани. Ами ще кажа, правете или луди неща. Луди. Защото в такъв момент хората... Всички са в стрес. Дайте се разберем. Значи в такъв момент хората какво правят? Едат, пият, купуват си бижута, часовници, скъпи неща, защото така мислят, че защитават парите си и се оглеждат като гърмяни зайци. И всяко едно нещо, което е интересно, те биха го поели. И не е много скъпо. Това, което е свързано с храна, с услуга, там ударите ще бъдат по-малко. Даже може да се окаже, че излезем с по-голям ефект и след кризата. Това, което е свързано с дълги инвестиции, не го правите. Сега да купувате имоти и да правите апартаментчета, с които усрахме цялата държава, нали, аз не възсъветвам. Сега да започнете индустрия, да, въпросът е колко е капиталоемка и колко е луда. И дали сте си направили маркетинга предварително, кой ви е пазара, кой ви е таргета и какво с целите. Ако всички тези, и как ще ги оцелиме, ако всички тези въпроси ги зададете, по-скоро няма страшно, нали, но като млади хора, съветвам ви, вие не сте и много устойчиви, сигурно още. Ай, задръжте 6 месеца. Ако някой пък толкова има с напращала идея, ще му дам визитната си картичка, да е готов съм да му отделя време да сподели тази идея. Ако чувствам, че тя е коректна и ако сметките излязат, ще ги правим заедно, готов съм да споговорим. Само ви моля, нали, от уважение към мен от времето ми, хубаво премислете, да не ми дойде някой с някаква... Все пак, нека се уважаваме. Аз уважавам вас, вие да уважавате мен.